Старта е даден. Много време има. Поведе Little Miss. Сега начало е Харкова Хала, следвано от Little Miss. Саня трета. На четвърта позиция е Spitting Image. Пета е Thunderfly. Шести Галарго, седми Линден Кьонинг, Black Rose и Асия Сали с Shining Day. Продължава да води Харкова Хала. Харкова Хала, следвано от Little Miss. Харкова Хала, Little Miss, Саня. И Spitting Image вече в борба за първото място от външната страна. Харкова Хала, все още начело, Spitting Image и Гроздан Атанасов. Харкова Хала от вътрешната страна, Саня. Саня, Spitting Image, Харкова Хала изостана. Саня, Spitting Image. Саня, Spitting Image, Харкова Хала. Четвърта Little Miss, Галарго. И сега към най-важното.